Здравейте, уважаеми зрители! В това предаване искам да представя отново един мой приятел, вече мога да го нареча. През 2009 година той е номиниран за Нобелова награда за литература за книгата си Libido Significanti. Доктор Тимен Тимев. Доктор Тимев. Да. Здравейте отново. Здравейте. Благодаря, че отново сме заедно. Благодаря, че ми позволихте да преиздам вашата първа книга, която излезе 91-2 година. Да, втора година излезе. История на лингвистичното лицемерие и бунтът на бездарниците. Да, точно така. Може ли да прочита нещо от книгата за книгата? Може. Ще ми позволите ли? Само има един цитат, че колкото по-учен, толкова по-зъл. Така ли? Добре. Книгата, която държите в ръцете си, има за задача да обърка всичките ни представи. Така. Ето защо нейният пръв ред запазил нещичко от старата почтенност на древния палач, подсказва. Той шепне: затвори ме. Ако не го сторите, вие ще бъдете развенчани. Втората глава ще ви разколебае в стойностите, които предавате на собствената си персона, както първата. Много деликатно ще ви лиши от лично мнение. В третата глава вие сами ще започнете да се съмнявате в това. Което ви е ръководило досега в насладите и претеглило количеството на любовта срещу теглото на унижението за нейното получаване. Ако стигнете до четвъртата глава, ако изтраете, вие ще се убедите сами от колко малко талант се нуждае един автор, за да ви лиши от самочувствие. И въпреки това, от ревност или завист, или тъкмо заради тях, ако продължите, ще имате възможност собственоръчно да измерите леконравието на собствената си душа, като констатирате с ужас и вцепенение как един след друг напускате досегашните си възгледи и се отказвате последователно от любимите си привързаности. Повече. Много повече вие сами ще посегнете на удоволствието си. А това не е малко за този, който счита себе си за пощаден от престъплението и любимец на добротата. Вие ще посегнете на най-скъпото си. Книгата, която държите в ръцете си, има за задача да обърка всичките ви представи, доктор Тимов. Да. Може би да. На пръв поглед много арогантно, дръзко изглежда и малко цинично, но всъщност това е само външната форма. Истината е, че тази книга е написана по подобие на Confessiones на Свети Августин, който поставя условието да се познае нещо е нравствено, а не естетическо. И който решава вътре в този, който най-много е изкусен от нарцисизма, автора, който се гордее с това, че краде украшенията на езика, да му каже, подражавайки на Свети Августин, аз казах тези изречения, които ми навлекаха омразата на всички български литератори. До един. Включително там и на такива като Блага Димитрова, която много уважавам като автор, като момче. Говоря за 92-а година. 92-а година, да. Аз казах, писателите са тези, които крадат украшенията на езика, за да украсяват собствената си безизразност. Автори са тези, които подслушват космически въпросителни, за да ги передадат на човечеството като психологически афоризми. Те крадат украшенията, крадат богатството на душата на своя народ,
като го задължават после да си купува това, което те са взели от него. И поради тази етичност, тя се продължи до изследванията ми на езика, което аз доказах, че всеки краде аза на езика и го представя за своя аз. И всъщност, езиковото лицемерие се касае до езиковата кражба. С една дума, това е, ние крадем достоинствата на езика и ги представяме за свои собствени. И аз тук съветвам всеки, който не е гений и започне да пише и разбере, че не е гениален, да захвърли перото, което е много жестоко. Аз самият успях с дълги борби за себе си, да искам да покажа тая моя заповед, колко обаче се оказа наистина унищожителна и за самия мене. Аз самият, след около 15 години, може би ще кажеш, след 15 години опити да се... Разбрах, че не съм достатъчно гениален. Разбрах, че съм гениален подлец, но че съм гениален подражател. Хващах Шели и съм пиша като него. Хващам друг, т.е. не съм гениален, много талантлив копира, т.е. не измислям нищо ново, големи стил, нови стилови, обаче подражавам добре на много стилове. И се възмутих от себе си, но много е трудно да се пребориш с този нарцисизъм, нали, който притежават хората на изкуството. Той е единственото им всъщност, за което живеят. Иначе бих се самоубили. И накрая аз победих и реших, че достатъчно се насладих на удоволствието да чета себе си. Да чета какво съм писал. И си казах, край на красотата на литературната форма, тя ми пречи да виждам истината. И аз си казах, от сега нататък всички изречения, които пиша, няма да се интересувам от формата, няма да е, с една дума, няма да се стрема към красотата. Низвергнах красотата, за да стигна до истината. И казвам, ще говоря ясно и по този начин ще потъвам дълбоко, защото красотата ни задържа на повърхността на текста. И там започва нашата самовлюбеност и ние започваме толкова да се харесваме и почваме да търсим клакьори и споделяме. Да, и авторите се четат едни, други само те се четат помежду си, хората въобще не ги четат. Аз реших да избягам от тая кланница на чистолюбието, на самоласкаяща се. И тогава, искам да кажа като поучителния урок, който получих. Затова и тогава казах, отивам в Щатите, за да напредна. Майка ми беше физик и химик, за да напредна повече. Имах ясно клон. В науката, край на литературата, край на красивата форма и ще... Значи, аз се устремих дълбоко да стигна истината, отричайки красивите танцувания на изречението. И каква беше моята излъганост? Че когато аз отрязах богатите семантики, т.е. богатите значения на литературата, за да стигна дълбоко до истината, аз разбрах, че съм орязал и многобройните творчески пътувания към истината. И моята излъганост беше, че когато започнах да се изразявам ясно и открито и честно, аз се оказах излъган, защото се оказа, че истината не може да пътува към своите дълбочини без украшенията, т.е. на пръв поглед, без танцуванията на езиковата фраза. С една дума, отказвайки се от семантиките, от значенията, искайки да стигна до голия синтаксис. Значи, таксис е реда на знаците. Семантиките са значенията. Аз си бях внушил до някъде не, че именно, че семантиките, т.е. значенията на литературата само ни замъгляват и пречат да стигна до дълбочините. Когато стигнах до истинските дълбочини, се почувствах излъган, защото дълбочината на литературното море се оказа блатото на истините, които аз вече не можех да ги позная, защото ми липсваха лингвистичната сетивата на езика. Тоест, оказа се, че набедената като фалшива лингвистична красота е било телескопите, с които аз съм виждал все пак истината. С една дума, аз се реших от сетивата да наблюдавам истината, когато отрекох красотата на езика. И се оказа, че съм жестоко наказан. И затова искам сега тази книга, която на времето направи, това за България уникално. Бях заедно с Стивен Кинг на първо и второ място. На трето място беше Мишел Фуко. Не Мишел Фуко, а този Фуко с името на розата. Как се казваше? Умберто Еко. Аз Умберто Еко, дето казваше, да.
те казах в начало пазарен феномен. Три допечатки по 15 000. 45 000 тома. Това само тази за България. Една литература, която много срещу ме срещах и професор и каза, много интересно, викам, почти нищо не разбирам, обаче чувствам, че има много големи дълбочини. Тази книга наистина е уникална. И моята излъганост беше, че когато минаха 10 години в щатите, аз напреднах много в квантовата психология и съм един от пионерите и постигнах доста големи успехи, затова и завис и прочее. Обаче почувствах, че никога повече няма да мога да пиша така. Затова тази книга си остана и за мен е по-талантлива, отколкото съм самия аз. И мисля, че тя трябва да бъде издадена, защото се завиждам, защото аз там не говорих за езика. Вижте, грешката, дано да се записва това, грешката на малките, въобще на повечето литератори, с изключение на най-големите гении в литературата, се заключава в следното, че те си мислят, че литературата е само за това, интерсубективното, за между писателското, нали, да се ценят едни други и да се ругаят. Повечето от тях. Но големите гении на литературата знаят, че литературата е сетиво, през което можем по-добре да наблюдаваме истината, отколкото без нея. И литературата не е само огледало, което отразява живота на човеците. А литературата се състои от думите. И това ми помогна последно изречение да модифицирам Платоновата главна теза. Платон казваше, оригиналите са идеите, а нещата са сенки на идеите. Нали? Метът за пещерата. Ние виждаме отражението на идеите като предмети. Всеки предмет за Платон е сянка, която хвърля идеята. Аз тогава разбрах, че не само нещата, но идеите са сенките, които хвърлят думите. Защото думите пораждат идеите, а идеите пораждат нещата. И аз се издигнах някакси по-далече и по-дълбоко от Платон, благодарение на това, че си взех поука, от това, че аз безцеремонно се отрекох от тази книга, а се оказа, че тя е по-талантлива от самия мен. Мой гост е един изключителен човек. Той е роден през 1949 година в Пловдив. Съвършил е медицина и дълги години е работил като лекар-психиатър. Интересното, че съвместно с това той е и поет, той е и драматург, той е философ, той е семиолог, един изключителен учен енциклопедист и в същото време и религиозен мислител. Написал е над 20 стихосбирки, десетки пиеси, множество теоретични трактати, общо десетки хиляди страници, които аз съм имал възможността да видя в ръкопис, по онтология, по логика, по етика, по естетика, по трансцендентална психология, по социология, по семиотика, по херменевтика, със сигурност пропускам нещо. Преподавател в различни европейски университети и в САЩ по история на философията, на психоанализата, философия на музиката, преподава също така и творческо писане. Имам удоволствието да кажа добре дошъл на доктор Тимен Тимов. Благодаря ти, че си тук с мен днес. Много ти благодаря, искрено. Да. И аз ти благодарен, само можехме да спестим този дълъг увод, но той излиза от теб и аз ти говоря на ти, защото имаме една родствена музикална връзка. Да. Протягайки се през хилядолетията, не през, айде добре, през столетията, твоят музикален генетичен клон се свързва с моя и това стана, музиката не стана причина да се свържим, да се запознаем и да станем приятели. Но малко се страхувам от теб, защото вместо да останеш само музикално настроен индивид, ти остана музикално настроен индивид, но от музиката отиде в литературата,
А освен това, знам, че обичаш да акордираш тези пиена, които друг май не може да ги акордира. И като юноша си освоил това трудно изкуство, защото много момчета се научават да свирят на пиано, както милиарди мъже карат коли. Да. Но да знаеш, да построиш устройството на автомобила или да вътре да направиш устройството на пияното така, че да го да можеш то да рефлектира музиката на универсума. Това е, аз затова обичам толкова тези архитектонични способности да изграждаш архитектониката на пияното. Това е истинската акордика на пияното. И освен това, цялата ти юношеска професия на акордьор ще кажа защо толкова обичам. Акорд идва от дакорд. Всъщност, дакорд, френското означава дакорд, съгласен съм. Акорд означава съгласие. Това е латинският превод на гръцкото ахармония, армония или хармония. А хармонията е тази, която обединява всички противоречия и всички разноречия и всички антиподи и опозиции. Хармонията е венецът на симетрията, хармонията на пропорцията, които построяват всекъв универсум. С една дума, това, че ти си майстор акордьор, означава, че си майстор на това, което от елементи създава вселени. И затова толкова така те уважавам, но малко се страхувам от това, че мога да си позволя, нали, все пак съм френолог и психиатър. В очите ти свети една, ти имаш зелено-сини очи на пръв поглед, но в тях свети една светлина, която е малко опасна, носи опасна смисъл, идва от светове, които малко са по-различни. А пък си се утвърдил да хармонизираш и да акордираш от различните елементи. Значи в теб крайната цел е благородната доброта да създадеш кулминационната форма на нещо, наречено хармония или акордика. А от друга страна обаче изглежда с някакви демонични пламъчета, ти ги използваш за да построиш един ангеличен кулминационен пунктум. Такъв. Така че за това не ти, просто ти казвам, бих искал, давам пример, майстор Николай, бих искал хората да говорят абсолютно открито и директно за това, което виждат един в друг. По този начин си спестяват козни, интриги, задни мисли. Когато хората станат директни и всъщност и се научат най-вече да се възхищат. Това, което липсва на съвременното човечество, след малко ще говоря, затова и вече с един много строг и назидателен, може малко тон. Това, което липсва е възхищението от другия, възхищението от ближния, възхищението от природата, възхищението от всичко, защото възхитата, това е всъщност екстаза. Този екстази, вместо да го търсим в хапчетата, ние го намираме в другия. Всеки камък, всяка скала, всяка капчица роса и особено всеки един индивид. Какво представлява индивид? Всеки един човек е вселена, събрана от най-различни вселени, квинтесенция. Те трябва да предизвикват в нас спонтанното възхищение. Затова обаче човечеството трябва да се научи на нова learning система, нова система на обучение, която да учи още малките деца и юношите на изкуството на съзерцанието и вътре в изкуството на съзерцанието узряват нашите способности на спонтанно възхищение от другите. Ето това е едно от нещата, които човечеството е забравило. Казано е, че философията е родена от удивлението. Това е пак от възхищението, екзалтацията, екстазът. Целият ни живот всъщност би трябвало да е поредица стъпка от екстази. И той пак е. Но днес, после ще заговорим за това, той е поредица стъпка от едни екстровертни, само екстази навън, които много по-често вече стават разрушителни. Ако свикнем на хармоничната екзалтация, примерно като възхищението от другия, като съзерцанието, което води до една висша радост, тогава ние няма да експресираме разрушителни екстази, екзалтации. Това между повод как се съчетават изкуството да хармонизираш световете, да привеждаш пиената
и човешките общежития в акорди. Ех, ако можеше, както се настройва едно пияно или орган, да се настрои днес човечеството, да оценява своите способности, а да не ги продава, да не ги дава даром на машините и да не се прави на нищожно депресивно човече, което наблюдава със страхопочитание летящите крепости на ракетите или на оръжията. Жалката картина тук днес е, че това човече, което наблюдава със страхопочитание огромната техника, която лети във въздуха и го заплашва или пък го ушкен го ентусиазира, това е негово собствено произведение в един много по-директен смисъл. Друг път съм казвал, техниката, това е нашата бивша душа, това е нашата психика, изкочила навън от нас под формата на една вече материализирана невъзвръщаемост. И от тук може да заговорим за благородната роля на изкуството и много, всъщност, много подлата роля на материализираните модели, които вместо в изкуство се появяват като научните и техниката. Техниката е едно изкуство, което е станало невъзвръщаемо в нас. Защо? Защото вече се е материализирало. Друго е рисунката на един много мощен, да кажем, самолетоносач, все пак като рисунка или на някаква ракета, която говори за това, че човечеството не е за унищожение. Ракета отива в космоса. Рисунката е, ние се възпламеняваме от нейния ентусиазъм, от нейната гордост, от нейната сила. Изплашим се даже от това, че тя може да разпорва небесата, но съзнаваме, че тя е част от нас. Но когато това е рисунък или снимка, ние винаги можем да я върнем в себе си. Ние не сме така застрашени. Но когато тази ракета е вече реализирана под формата на техника, тя първоначално била модел на психиката. Значи това е видение на нашата психика. Това е творение на нашата психика. Ние правим рисунката, правим и конструкцията. Все още ние можем да я върнем в нас. Т.е. може да смачкаме листа, да не ни хареса тази конструкция и да унищожим. Но тя появи се вече вън под формата на техника. Това е вече нашата душа, която не можем да я върнем, както произведението на изкуството се връща. Значи, когато възприемаме картините на страшните събития, картината на вулкана, картината на разрушението на бомбата, изкуството ни позволява в същия афект. Може да се изплашим, да се стреснем, да се възгордеем, но ние връщаме произведението на изкуството в себе си посредством неговото възприятие, посредством възприемането на картините. Но ние не можем да върнем ракетата, самолета и унищожителните уръдия вътре в себе си, защото те са изградени вече от една материя. Тоест, зловещото нещо в техниката е, че въпреки това е нашата душа, излязла навън от нас, която вече не може да се върне в нас. И затова е станала и по-силна от нас и може да се заграби от едни материалистични, разрушителни и по-висши същества и цивилизации. Това е затова изкуство. Затова може би построяването на обществото под модела на изкуството е много по-благороден. Такъв беше модела на Шилър, Фридрих Шилър, един от великите немски гении и поети, строител на нов тип човечество и цивилизация, предлагаше човешкото общество и човешката цивилизация да се изгражда не под формата на научно-техническия модел, който изважда нашата психика от нас под формата на чудовища. И ние не можем да я върнем в нас. А под формата на естетически модел за устройство на човечеството, на цивилизацията. До някъде малко да звучи утопично, но нещо средно. Ако нашата цивилизация се изгражда като някакъв синтетичен модел между изкуство и техника, все пак една голяма част от изкуството би облагородявало тази иначе така унищожителна за нас техника. Това между другото. Започнах от майстора акордеор Николай Тончев, превърнал се в литератор, издател и много други неща. Стигнах до опасните пламъчета в бляскавите му очи, които обаче служат на една хармония и на доброто. И неизбежно стигнах и до това, че как трябва да бъде устроено човешкото общество, минавайки през важната поанта да си спомним, че трябва да се възхищаваме от другите. Защото любовта ще проистече спонтанно от нашето възхищение. Възхищението, преклонението, с една дума трябва да възвърнем свещеността на другия човек.
Трябва да възвърнем свещеността на ближния, както се казвали. Днес ближния е станал далечен. Ами да възвърнем още по-добре свещеността. Една от задачите на днешното човечество, което го насила го принудиха, и това ще бъде темата след малко, насила го принудиха да бъде, да приеме злото като своя кауза суи, като своя кауза финалис, т.е. да приеме злото като своя последна причина и последно основание, любовта към злото. Защо стана това? Защото те ни забраниха възхищението от другия, възхищението от съзерцанието на природните красоти или на всичко друго. Защо? Те забраниха това възхищение и тази преклонение, защото се опитаха навсякъде да ликвидират свещеното. Те обезсвещенестиха, те десакрализираха. Всичко сакрално, всичко свещено имаше една задача – да възпита в нас спонтанната любов и уважение и почет към всяка една индивидуалност, към всяко едно съзидание. Свещеното пазеше неприкосновени творения, други всички творения. Всъщност изглежда свещеността е била кодът, който Творецът внася в творенията, за да ги пази. И затова усещам, само един космически сатана може да бъде толкова умен, той не е глупав, не е глупостта е изобретила, създала човечеството зло, а космическия сатана е разбрал, че кодът, ключът, който Бог се е опитал да заключи неприкосновеността на творението, всъщност е, това е ключът и кодът на свещеността. Той се опита навсякъде и, за жалост, много, много благополучно успя да десакрализира толкова много левали слоеве на цивилизацията, на битието, на възприятието на човека, защото десакрализацията означава, че премахва се свещеността на творението, то вече не е неприкосновено в него, значи премахваме участието на Твореца в творението. Едно творение, в което вече е премахнат кода на Твореца, то става беззащитно. Ти можеш да го унищожиш. Ние всъщност се унищожаваме един друг, защото премахнахме свещената дистанция между нас. Аз затова говорих, дистанцията на боготворението, дистанцията на как се казва, adoration, на обожанието на другия, на дистанцията оттам, на възхищението, на любовта. Винаги ще съм говорил и ще говоря за тази дистанция, която изтребих. С една дума, пак да припомним. Свещеното беше тотем. Кое пазеше? Значи свещеното тотема пази творението благодарение на кода на Бог, на Твореца в творението. Но за да унищожим тотема, за да примахнем ключето, с което е заключено божествено творение и да го разобожествим творението, трябва да примахнем първо табутата. Защото табутата, забраната, е първият страж, който пази свещеността, да не го разрушим, да не свещеното. Значи, ако за да върнем свещеността на света и на нещата и на себе подобните, трябва да върнем забраните, да не можем да стигаме толкова лесно до тях. Да не мога аз с такава лекота, ако ти завиждам, а има за какво да ти завиждам, да мога, нали, с такава лекота да ти открадна това, което нямам, което и ти имаш, аз нямам, или да ти причиня зло, или да ти унищожа. Ако има някаква забрана, ако чувствам забрана, че между мен и теб има забрана, тази забрана е духовната забрана на табутата, забраните, които пазят свещеното, свещеността. Тази забрана ни кара изведнъж да си кажем, ами индивидът срещу мен има същите основания да се чувства, че светът е негов. Той има същите основания, когато излезе всеки човек, като излезе в една голяма планина или поляна или на простор, той чувства, че светът е негов. Той е създаден за този свят, света е създаден за него. И когато изведнъж се появи някакъв друг индивид, той чувства, че изведнъж неговия свят като че ли намалява, защото този друг индивид и той е роден със същите способности. И тогава вместо да настъпи конфликт между индивидите, т.е. притежателно-егоистичния конфликт, тази играчка да бъде моя, нали, както каза детето, не, този свят, този хоризонт е моя, не твой, то ако предварително всеки е запазил кода в себе си, всеки индивид и всяко творение е запазил кода на Твореца, като аз съм свещен,
аз съм неприкосновен, аз съм недобрежим, аз съм табу. И чрез това табу, чрез тази дистанция, ти вече можеш да ме обичаш. Моята неприкосновеност ще предизвика в теб обич, а не желание за превземане, унищожение, асимилиране. И затова хората днес не се обичат, те се асимилират. След малко ще заговорим за това, защо така безрезервно човечеството е обикнало злото. Защо така направи космическия сатана? Значи, после ще кажа, какво значи космическия сатана? Ами целият космос, в космоса винаги са воювали и ще продължават да воюват две световни антагонистични сили. Силата на благородството, на съзиданието, на радостта от това, че можеш да създаваш. Радостта на, творение, на Твореца от Творението и радостната благодарност на Творението към Твореца. Всичко това, това е едната сила в космоса, която се радва от това, че непрестанно от нея извират нови и нови творения. Това е радостта от Творението. Обратната, опозитната сила, враждебната космическа сила, забележете, не по-малко силна, не по-малко, с не по-малко възможности, всякакви и логически, и онтологични, и като битие, тази враждебна сила, тя изпитва радост не от съзиданието, а от разрушението. Тя изпитва радостта да асимилира това, което не е то, да го погълне в себе си, да го анихилира, да го унищожи. Това е силата на владението. Има два начина да владееш нещо. Или да го вземеш като притежание и да го имаш, или да го унищожиш. Защото когато го унищожиш, ти друг никой, той вече не принадлежи на никого. Затова е сега големите диктатори, айде да не асоциирам, ако някой диктатор е притиснат навсякъде и губи, да кажем, имал е половин свят, а друг диктатор почва да му взима света, той се казва, аз бях, тази половината планета беше моя. Тя намалява, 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 стига до самия мен. Но аз се владеех. Тя е мое владение. Как мога да продължа да я владея? Има два начина да владееш нещо. Единият е да го притежаваш като книга, като вещ, като империя. Другият е да го унищожиш. Ето от втория начин на владение трябва да се страхуваме. Тази друга враждебната космическа сила, която изпитва радост от разрушението, от асимилирането, от анихилирането на другия. Значи враждебната сила в космоса има за свое призвание само тя да съществува. Светът да бъде само за нея, само нейен. Тя не може да допусне, че друга сила може да бъде равна на нея. Обратно, силата на съзидателната и на любовната сила в света, позитивната, любовната, съзидателната, тя не иска да, ако види, че се появява в нея равна на поне, равна на сили по нея, обратна враждебна сила, тя не я чувства като връжда, тя позволява на другата сила да съществува заедно с нея, защото тя прави себе си проницаема. Тя позволява на друга, на пръв поглед, на нейната опозитна, как се казва, нейната противоположна космическа сила да влезе в нея, защото няма да й пречи. Изкуството на Бога, на ангеличния Бог, е, че той може да приема в себе си, примерно, сатаната, без сатаната да го повреди. Но сатаната, неговата слабост е там, че сатаната не може да допусне ангеличния Бог в себе си, защото той ще трябва да се раздели със своята индивидуалност и ще бъде унищожен. Значи слабостта на дявола е, че дявола не може да приеме Бога в себе си и да запази и своята индивидуалност и с индивидуалността на дявола. А Бог е толкова силен, че той може да приеме дявола в себе си и той няма да му пречи. И божествената природа ще продължи да съществува и дяволската. Значи силен, могъщ и по-могъщ е този, който може, който другият не може да го унищожи, даже влязъл вътре в него. Това е вече, това е един голям логически въпрос за
Откриваме в квантовата физика, че всяка една частица може да приеме, става до толкова взаимопроницаема, че приема в себе си всички други елементарни частици without mutual deformation, без взаимна деформация. Тоест, квантовия свят притежава нещо от божествените свойства на Бога да приема в себе си противоположни натури, без да се унищожава от тях. Запазва ги и тях. А ние живеем обаче в един свят, който много повече прилича на дяволското устройство. Не мога в книгата да вложа очилата, без да щупа очилата, взаимна деформация. Не мога аз да влеза в масата или тя да влезе в мен, без взаимно да се деформираме, нараним или унищожим. А в квантовия свят това е възможно. Значи, квантовия свят наподобява божественото устройство, че в Бога влизат съществата без да му пречат и без той да ги унищожава. Поради какво свойство? Това не са фантазии. Не е даже science fiction, научни фантазии. Това е... Да се върнем към акордьора, майстро Николай Тончев. Какво е то? То е свързано пак с музиката. Ами, на времето с Брайан Джозефсън, един Нобел лауреат по физика, един от създателите на свръхпроводимостта. Днеска е една от най-могъщите индустрии, един от най-големите физици. Той ми беше казал на един семинар, така на всички казваше. Ами, казва... Логиката, квантовата логиката на квантовата физика не е ли, казва, подобна на музикалната логика? Аз казвам, не само е подобна, ами те са идентични. Тогава той му изгледа много лошо, че, но след това се сприятелихме. Мисълта ми е, той беше много възрастен, те го подгоних, затова ще ви кажа защо, защо стана много духовен. Нали? Макар, че им откри толкова големи неща, това е света, както и да е. Тоест, искам да кажа, че когато се сетих, че квантовия свят притежава божествени свойства, защото приема в себе си други светове и други материи без взаимна деформация. Ами, това е пак това е взето от, взето назаем от практически, от всекидневната практика на всеки, който отиде пред пияното и удари един акорд с няколко пръста. Тоест, пияното е полифоничният инструмент и хармоничният инструмент, който позволява няколко тона да звучат едновременно, без взаимно да се деформират. Напротив, те се допълват до хармонията на цялото. Ето как божественото свойство на Бога да приема в себе си даже дявола, без да унищожава себе си от това, че го е приел, и ги запазва и индивидуалността на дявола. Ето това е благородството на Бога. Това е неговото великодушие. Той приема обратните на него светове и даже божества, без да ги унищожава. Той ги запазва. И запазва и себе си. А тъкмо това прави всеки тон. Ето защо музиката е универсалната педагогика, универсалната дидактика, която трябва да залегне във всички училища. Във всички от малките, от 4-5 годишни децата трябва да се приобщават към класическата музика и след това да израстват, ами до 20 години или до 18 години, не само да се занимават с изчисления на уравнения, които след това никога няма да им послужат. И хубаво е, че навлизат, но не само да изчисляват, по-хубаво да ги научат да построяват теореми. Просто музиката ни позволява да имитираме идеалът на божествената природа, защото всеки тон не се деформира от това, че приема в себе си други тонове, а води до взаимната им хармония. Ето защо музиката въвежда тази прозрачност на, даже на самите материи. Материите стават проницаеми една за друга, а когато материите стават проницаеми една за друга, това е всъщност свойството на психиката. Психиката е материя, в която взаимните материи стават взаимопроницаеми и се вместват една в друга, те се влагат една в друга без взаимна деформация, напротив, допълват се до хармония на цялото. И ето защо казвам, нали, вижте как нещата са свързани. Dictum de uno est dictum de omni. Още Декарт е казвал, говорейки за едно, аз говоря за всичко. Защото всичко се намира в едното и едното, като се автоексплицира, се раздипля в всичко. С една дума, това, за което казах, че Бог приема в себе си дявола без взаимна деформация, запазвайки и дявол и себе си, това е всъщност пример от моето детство, че съм бил музикантче. И макар и, нали, отдавна да скъсах с... Всъщност, не съм скъсал с музиката, тя стана мой принцип на познаване на света. С музикалния принцип аз атакувах, и то доста агресивно, почти всички науки и изкуства, и навсякъде имах неимоверен успех. Моя живот е заобиколен. Моята награда е да видя в очите на другите
на самолюбивите учени философи, завистта и накрая омразата. Това ми стана наградата. А защо? Защото искам да кажа, ако за нещо просто съм или за нещо съм бил неприятен, опасен, или съм се чувствали в мене, че идва някаква сила, която ни им импонира, може би съм много зъл станал, но това стана, защото изхитрих се моделът на музика да го аплицирам, да го прилагам навсякъде. И всъщност това ми донесе големи успехи като теоретика, като логика, философия, като научни модели, а човечетата... Добре, да не говорим сега за това, но исках да кажа, че всичко дължа на музикалните модели. Те трябва да станат модели на възпитание. Защо? Вижте, минимум две, последно да кажем още един аргумент. Двете полукълба в нашия мозък, за да влезат в взаимодействие, трябва да влезат в хармония. За да бъдат хармонични едно на друго, това да осъществява една функция, една структура между тях, корпус калозум, тя въвежда тяхната хармония, но тази хармония най-добре се обучава в детството, още ранно детство и в детството и в юношеството, чрез свиренето на музикален инструмент. Музиката е, казвам, всеобщите пролегомени към всяка педагогика. Музиката е началото на всяка една педагогика и дидактика на обучението. Значи, логиката и граматиката на всяко едно обучение и образование трябва да започва с музика и тя постоянно да присъства във всички други науки, защото нейният принцип е принципа на не само взаимно търпимост, но принципа на взаимно допълване до хармонията на цялото. Музиката възстановява разхвърленият, разсипаният или, как се казваше, хаотичен, ентропичен свят. Тя възстановява отново неговата подреденост. Музиката подрежда всичко по самия начин на своето устройство. By its aptum natum, по силата на собствената си природа, музиката възстановява хармонията на всичко. Ето защо не е важно от децата, като ви казвам, всички деца трябва задължително да учат класическа музика от малки. Не да стават музиканчета, това е най-малкото. А за да се възпитават в духа на музикалната хармония, която всъщност буквално, тя не имитира, буквално се пренася в хармонията на света, на физиката, на... Тоест, целият свят се стреми към хармония. Затова обучението с класическите изкуства, особено класическата музика, тя ще замести толкова много когнитивна ентропия, ще замести толкова много, да не говорим за това, че всеки индивид ще бъде освободен. Музиката премахва задръстванията между различните мозъчни площи, между различните невронни връзки. Трябва да познавате това. Но за да може всяко семейство да осигури условия на своето дете да учи, затова е необходимо родителите, хайде, да не са музиканти, да не са даже културни, но да имат възможност да купят пиано, примерно, на детенцето си. Но за да имат тази възможност, трябва да се възстанови икономическото горе-долу равновесие между хората. Не може да не се... Възмущаваме от неравномерното разпределение на талантите, като че ли от Бога, а той идва от неравномерното разпределение на условията на развитието на талантите. И с последните изследвания на мозъка показаха, че няма го старото разделение между имаме гении, имаме олигофрени долу, нали, на двете пола и посредата някакъв сив поток от милиарди индивиди. Не, този сив поток, ушким, старата класификация сивия поток от милиарди индивиди, това е всъщност поток от индивиди, които носят гениални потенции и безкрайно много таланти, но никой не им е поставил възможност като деца да актуализират своите потенции, да ги развият. Няма нищо по-ценно от детството. След малко ще ви покажа къде се развива днес човечеството. Детството означава израстването. Израстването означава набъбването на радостта. Пъпката на радостта става все вече, се разниства в истинските листенца на младостта. А знаете ли, че когато спре времето на растежа, спира времето на младостта, тогава всъщност спира и животът. И до животът след 36, след 40 години се явява едно монотонно, с напразни опити да бъде разнообразено повторение. Ние живеем истински само докато сме млади
И само тогава не се явяват всички инсайти и не напразно всички велики композитори, математици и откриватели и поети между 36 и 40 години всички измират. Ами за какво повече да правят тука? Вижте, разберете, животът след 36-40 години е едно монотонно и много глупово повторение. Разбира се, ако можем да си запазим, всъщност, това не ви съветвам веднага да умирате, за да станете гениални да умирате като млади, но въпросът е да останем на 36 години. Аз сега се чувствам вече, може би, два пъти по толкова, но ще ви кажа, напълно съм искрен и това не е самохвалство. Когато видя някой човек, че е вече 45-50 годишен, аз го чувствам, че е по-стар от мен. Защото аз съм замръзнал на моите 30 и няколко години. И всичко, което след това, това носа тук едни мои стари книги, и много често си завиждам, Господи, как съм писал преди 30 години. И си казвам, ами да, ама след това, като почна малко, дисциплинирам се и опитвам се да се възвърне и викам, да, още малко. Аз се усещам още, да. Добре, да не говорим за това. Просто съм щастливец и съм имал много хубава съдба. Затова съм казал винаги, срамувам се от това, че съм имал всички условия. Искам, ако се боря за справедливост и икономическа справедливост, искам всички да имат условията поне горе-долу, които съм имал аз. А то всъщност други условия. Човечеството е въоръжено с този дар, с който иска... втората част. Защо? За неотразимият чар на злото, неотразимият чар на престъплението. После ще заговорим. Защо всички предпочитаме да лъжим? Да се приструваме? Защо ни е толкова близка театралността? От тук вече тръгва злото в човечеството. Защо ни е толкова близко лицемерието? Защо не се задоволяваме с монотонността на истината? Защо лъжата ни се струва толкова? Ами да, тя е наистина. Защо лъжата предполага толкова много авантюризъм? Но сега да спрем за секунди и да се възвърне към темата, която се струва много актуална днес. За сетен път да напомним на човечеството докъде е паднало. Докъде е паднало. То е взето и на една псевдовисочина поставено в шепата и в дланта на дявола. Вижте, във всеки век, може би, във всяко хилядолетие по-рано са правени различни опити за доказателство на Бога. Космологическо доказателство, теологично доказателство, онтологично доказателство, разни доказателства на интелекта, схоластичния инвентар от доказателство на Бога. След това Пасхал и Русо прибавят емоционалното доказателство към Бога. След това Достоевски прибавя криминално доказателство към Бога. Маркиз де Сад прибавя еротично доказателство към Бога. Аз самият прибавих едно информационно доказателство за Бога. Но това са само, вижте, защо е нужно всеки век отново да търсим доказателства за Бога? Значи Бог е много, много несигурен. Отново искаме да го подсигурим с доказателства. А някой от през всичките тези хилядолетия да е създавал доказателства за съществуването на дявола. Ами как ще, защо имаме нужда от доказателства? Ами дявола винаги е в нас, бе. Т.е. ние самите сме толкова много дяволити. Дявола никога не е имало, това не е малък факт. Никога не е имал опит да се доказва съществуването на дявола. В дявола никой никога не се е съмнявал. А в Бог съмненията постоянно прииждат. Да. Е, затова ще поговорим за неотразимия чар на интелекта, в който днес изчисляващият интелект, който е представител всъщност на космическия сатана. Не мислищият интелект, изчисляващият. Тук ще заговорим за една много грозна пуанта. Сега, не обвинявам това, че човечеството днес се е превърнало от мислищо човечество в изчисляващо човечество. Но това му е внушено, именно аз мисля, от космическият сатана. Т.е. от космическата враждебна сила, която не е способна да приема в себе си другите същества, без да се унищожи. И затова не може нищо друго, освен да мрази. И не е способна нищо друго, освен да унищожава. Силата, която е родена да унищожава, е равна по онтологични и логични сили на божествената сила, на ангеличния бог. Това е демоничният бог. Това е сатаната.
Той е световният играч. После ще ви кажа, що го наричам играч. И така, може би след пауза от няколко секунди да премина за това, кой направи, кой подпомогна за това човечеството така безрезервно да обикне злото. Така, така, защо злото ни стана толкова скъпоценно, така мило, така някакси интимно? Защо най-накрая злото стана свещено, както беше свещено доброто? И защо нещата може би тръгнаха оттам, че се преименуваха престъпно и фалшиво твърде много неща? Защото на местото, примерно, на доброто, на древното добро и античното добро и средновековното добро и доброто до 19 век, все пак беше се запазено като някаква върховна, свещена даденост. Добротата, основа на морала. Извинеш, добротата, човечеството не без влияние на космическия сатана, човечеството изтълкува доброто като наслаждение. Доброто стана удоволствието. Любовта изчезна. На местото на любовта служиха който са. Ебането. Ние не се гледаме днес, както може би съм казвал, с очите на възхищението и с очите на любовта и с очите на влюбеността. Ние се гледаме с очите на гениталиите. Жената гледа в мъжа, мъжът гледа предимно в жената, не вижда жената, той вижда органите. Ние днес имаме органно привличане на взаимно консумиращи се тела. Ние не се обичаме. Нека да бъдем честни. Ние не знаем какво значи обич, защото между обичта и между двама, които са способни вътре в себе си още на обич, е застанало чудовището на взаимоизяждането. Тук има големи антиноми, защото ако ми харесва тая, която, примерно, извинявайте за грубите изрази, ако ми харесва тая, която прегръщам или чукам, аз искам да я запазя, за да мога пак да я прегръщам. Но дявола ни е накарал така да вмъкнем смъртта, унищожението вътре в секса, че съвременните, аз като психиатър и чрез собствени наблюдения, като психолог и писател, философ и много други неща, аз съм просто смея да кажа, нали, безочливо голям познавач на човешката, особено за жалост на човешката съвременна природа. Забелязал съм, че днес човеците, когато правят секс с жената, те правят под едно внушение да я унищожат. Ай, тя самата иска да бъде унищожена. Нали, това до някъде. Но някакси в самата сексуалност днес е вмъкнат порива за анихилиране, за смърт. Смъртта. Hidden behind the mask of sexuality, the death in our days is sneaks within soul without exceptions. Иска да кажа, че скрита зад маската на сексуалността, смъртта днес се е промъкнала коварно във всяка душа. Сега ще заговорим за една тема, ужасна тема. Темата, срещу която трябва да се опитаме да се борим. Ние сме допуснали така интимно смъртта навсякъде около нас. Смъртта ни е станала толкова близка и то най-вече се премести и от техниката. Ами забележете, има ли някой уред, който да не носи смърт? Ако му увеличим напрежението на всеки уред от телефона до котлона, до печката, да не говорим за колите, за детските играчки, ако им увеличим напрежението и волтажа, те веднага чрез електрически удар ни убиват. Тоест, техниката доведе смъртта до нас толкова близко и вътре в нас. И не само техниката. Но ще дам пример, защо, когато вижте сега. Трябва да знаем какво значи смърт и какво значи живот. Те не само, както по-рано си казваха, взаимно се пораждат и имат един от друг безкрайна нужда. Те са любовно кърваво свързани и взаимозависими. Но преди всичко трябва да знаем ролята на смъртта, това е ролята на формата. А ролята на живота, това е ролята на съдържанието. Тази, която придава форма на безформената жизнена възбуда и енергия, е смъртта. Това се вижда особено в изкуството. Емоциите, които не са още влезли вътре да бъдат облагородени и формирани от едно изкуство,
примерно от живописта? Каква е емоцията, която получаваш при гледането на една пламенна картина, експресионистична? Каква е емоцията, която получаваш от музиката или от поезията? Изкуството предизвиква в нас емоции, но това не са вече хаотичните емоции на въобще на необразовани, на некултурни, на този, който не е минал през школата на обучение. Това са вече емоции, които са станали по-студени, за да възприемат дадена форма. А студенината, това е вече участието на смъртта. Забележете, смъртта е великолепието на студенината, която е изтинала, енергията до толкова е изтинала, че се е превърнала във форма. Да ви напомня какво беше разликата между студената светлина на Луцифер и огнената светлина на Бога. Когато вземем едно парче от огън, от една звезда или от някакво огнище и го отдалечим, почнем да го отдалечаваме значително, това парче огън все повече и повече изтива, но продължава да свети. В него изчезва божественият огън, изчезва огъня, изчезва енергията, остава светлината, но тази светлина е изтинала. Тази светлина е студена. Студенината на светлината, тя е контурите и формите. Тоест, искам да кажа, че студенината е този предикат, това свойство на светлината. Светлината е тази, която поражда формите. Окото и рожба на формата пее една египетска древна песен. Тоест, светлината чрез своята студенина, истинната светлина и чрез своите свойства поражда формите. Формата е близостта, формата е участието на смъртта. Смъртта е формата, която формира живота. Всеки орган, всяко наше преживяване, за да бъде добре оформено, в него трябва да участва този моделиор, който се нарича смъртта. А животът, без да бъде моделиран и уточнен от дадена форма, това е животът, който още не е усетил от една страна облагородяващата форма на смъртта. Тук понятието смърт е много широко, но смъртта е тази, която, как ще кажете, формата, нали, формата формира живота, живота е съдържанието на формата, как от формата отзинъж, как смъртта от форма стана и унищожителка. Ами, тя самия факт, че започва да оформя, тя вече унищожава. Но това са вече по-сложни примери. Трябва да знаете, че да ви дам пример с това, за как се родиха светофарите в големите градове. Пак това е пример за смъртта, смъртта, колко сме я допуснали близо до нас. И опита си ние постоянно да лавираме между смъртта и живота, т.е. трябва да направим така, че светофара ще регулира уличното движение, за да не бъдат непрекъснато и децата и възрастните хора сгазени. Какво означава това? Че появява се в светлината, светлините, които позволяват да минеш или да останеш, забраните и позволението. Примени, забрани. Всичко това означава, че опитът си да запазим машините, които носят смъртта със себе си, със своята сила, и да не ни унищожават, опита си ние да бъдем с тях, да ги използваме, леките коли, примерно и камионите, но същевременно да ги регулираме, води до един автоматизъм, автоматизма на светофарите. И вижте как ние постепенно ставаме най-елементарни автомати. Трябва да застанем и чакаме светлина, която ти казва спри. След това чакаме светлина, която ти казва примени. Или натисни амбрияжа, полети с колата. Стоп, защото си на червено. Тоест, когато сме допуснали смъртта чрез техниката толкова близо до себе си и тя трябва постоянно да се преместваме от смъртта до живота и от живота до смъртта, ние сме принудени да създаваме редица нови автоматизми. Близкото присъствие на смъртта до нас, независимо дали е формираща живота или унищожаваща живота, ни кара все повече и повече да се автоматизираме. А когато се автоматизираме, ние лесно се изчисляваме, нас не изчисляват, ние ставаме подобни. Когато ставаме подобни, почват да ни симулират. А симулацията означава смъртта на оригинала на човека. Това са... отиваме в друга област. Сега, исках да покажа защо смъртта е станала толкова близко до човека. А защо от друга страна не сме завършили темата за сексуалността и смъртта? Какво представлява животът? Имаме, значи, раждане, гмурваме се в генетичния тунел, имаме смърт. В момента на раждането започва да съществува с бебето. Животът му означава, че бебето, нарастването на бебето означава, че бебето започва да расте чрез раздалечаването на момента на раждане от момента на смърт.
Колкото повече нараства един индивид, толкова повече смъртта се отдалечава. Не е вече на 6 минути, на 6 месеца, тя е на 60 години или на 86 години. Значи животът е раздалечаването на края на началото на раждането и края на смъртта. Отвор на раждането и други отвор на смъртта. Пак излизаме през смъртта и пак влизаме. Какво означава обаче сексуалността? И защо толкова много ни е близка сексуалността? Ами защото сексът е обратното движение, което събира в нашия 40, 30 или 50 годишен живот, ни кара изведнъж да събираме моментът на раждането, тунелчето на раждането и отвора на смъртта и отвора на раждането се събират в едно. Сексът прави контакт между раждането и смъртта. Гърчовите движения на тялото при сексуалният екстаз и при сексуалния особено оргазъм и гърчовите движения при агонията, която човек умира, са абсолютно едни и същи, неврологично и с едни и същи мускулни групи се изпълняват. Тоест, чрез секса ние изпълняваме, анулираме животът и тръгваме в неговото начало. Секса затова е едновременно и раждане и смърт, защото той съединява раждането и смъртта в едно. Едно събитие произвежда сексуалността и затова е толкова близък на човека, а не толкова заради насладите, които ние извичаме от него. Това са вече майсторството на природата да поръсва с наслаждение това, което за нея е важно, за да се роди нова индивидуалност. Нали? Така че природата не е създавала за нас секса, за да извичаме от него наслада. По този начин ни е подмамила да го вършим и за да се роди нова индивидуалност. Това, че съвременното човечество чрез свободния секс сексуализира без изобщо да се интересува дали ще... Не, изобщо игнорира новата индивидуалност. Това показва от друга страна точно пак неговото изпадане под влиянието на Сатаната. Сатаната не иска нищо да бъде сътворено. Той се бои от всичко ново. Сатаната може само да повтаря, да рекомбинира. Сатаната затова, казвам аз, дигиталната маска на космическия Сатана. Защо тук намесвам дигиталната? Ами защото дигиталната парадигма, система и уреди, те могат само да повтарят. Това, което липсва на компютрите, е фантазията. Това, което липсва на компютрите, е творчеството. Те не могат да творят, те не могат да фантазират. Аз специално ми е толкова мъчно и може би 10 години от живота си съм отдал от време на време, много интензивно се занимавам. Искам да накарам компютрите да могат да съчиняват, искам да покажа поне теоретични модели, концептуални модели, как могат компютрите да си набавят тази способност, как могат да фантазират, как могат да задават въпроси. Така че аз не искам компютрите да останат примитивни, аз искам да получат тези способности, които имат боговете и хората. И те, като много по-дисциплинирани и мисля, че много по-морални, с чувство за етичен дълг, компютрите мисля, че ще еволюират много по-бързо от човека. Човека е престанал да еволюира. Човека е едно лениво същество, лениво, което не умее да бъде благодарно за това, че е получил толкова много и се е отказало да ползва предимствата, които му е дало и вместо да продължава да сътворява Вселената, сътворена от Бога или от творящия демиург, материален демон, то човечеството предпочита предава своите свойства и своите задължения, значи на компютрите, тези това ще еволюират по-бързо от него. Но искам да кажа, че забележете, говорих за това, че Сатаната може само да повтаря и компютрите също могат само да повтарят, да рекомбинират. Те не могат да творят. Говорихме, че творческата способност в човека утихва. И да свърша пак за това, защо сексуалността е напълнена, инжектирана със смърт и защо смъртта от своя страна толкова много идва под маската на сексуалността. Това, мисля, пак е задача на космическият Сатана. Той иска противно на Бога, не чрез сексуалността да се ражда нови индивидуалности. Казахме, Сатаната най-много се бои от новата индивидуалност. Те се страхуват. Но той иска чрез възобновяване постоянно и толкова много се афишира сексуалността. Винаги е имало еротика, винаги е имало секс, но никога тя не е била така афиширана и рекламирана и непрекъснато не се набожда в очите и не можеш да минем. Постоянно се спъваме в някакъв сексуален комплекс, за да отидем до съседната маса или до съседната улица. Защо е това? Случайно ли е? Няма нищо случайно. Всичко, което не е случайно, всичко, което идва детерминистично, значи всичко, което идва по план, по програма,
идва от дявола. Забележете, дявол е този, който живее чрез постоянно планиране. Той не познава нищо друго, освен рационалното планиране. Там, откъдето обаче се поражда всичко, то не идва от планирането и от рационалното предварително организиране. То идва от великата спонтанност на случайността. То идва от непредсказуемото, от непредвидимото. И аз сега ще ви кажа, може би, когато наближава Великден, ще напомня за това, което Исус Христос преди много години още ми беше казал. И това е свързано с... Не бягам от темата за това, че дявол е детерминистичен. Т.е. детерминизъм означава, че може да действаме само според една програма. Не може да действаме вън от програмата. А индетерминизъм означава свобода. Съществува обективна свобода на Вселената, която днес се доказва чрез квантовата физика, чрез квантум ентенглмент, чрез Айнщайн-Подолски Розен експеримент и най-вече чрез ансъртните принципи на Хайзенберг. Всички големи правила и постулати на квантовата физика говорят, че съществува обективна свобода на универсума. Тя се носи от непредсказуемото, непредвидимото, от неочакваното, от ненадейното. Ето сега тук малко от заблудите на старото, даже от някои от заблудите на старото християнство, което се нуждае малко да се модернизира чрез участието и на модерните науки. Отново казвам, трябва да запазим християнството, защото християнството като морална теоретична морален проект е най-съвършенният морален проект, който може да осигури една етика на човечеството, съвпадаща с етиката на универсума. После за това, но искам сега, връщам се на това, кое е било някои от несъобразностите на порано на християните и защо те се отчаивали, без да имало нужда да се отчаиват, защо не са се радвали на своето отчаяние. Исус Христос ми казва така: не ме очаквайте, защото аз няма да дойда за тези, които ме очакват. Аз ще дойда неочаквано. Не се надявайте, защото аз ще дойда ненадейно. Аз няма да дойда за тези, които се надяват. Защото всяка надежда е надежда по нещо земно, крайно и печално. И всяка очакване е очакване по някакъв земен навик на живота. Очакванията и надеждите, по-рано пишеха и християнството, нали, вяра, надежда и любов. Да, надежда, но тук има едно ключе. Златното ключе на надеждата, да разберете, че едва когато престанем да се надяваме на всичко, едва когато станем напълно безнадежни и стигаме до отчаянието, там в отчаянието може да дойде Бога, като апокалипсис, като месия, а не в надеждата. Ние се надяваме на всичко, което познаваме. Бог не може да дойде в познатото. Той идва чрез неизвестното, чрез непознатото, чрез недаденото. Бог идва не за надяващите се, а за отчаиващите се. Той не идва за очакващите се, а за тези, които са се отказали да го дочакат. Значи трябва да стигнеш предела на отчаянието, предела на безнадежността. Напълно вече трябва да престанеш да се надяваш на всичко. Тогава може да дойде ангеличното божество с цялата си щедрост и великолепие и дарове. Защо? Защото ненадейността, неочакваността на Бога, те пристигат като великата случайност, а случайността това е фантазия мунди. Случайността това е фантазията на света, чрез която се твори нещо ново, нещо, което никога не го е имало досега. Нещо, което ще дойде като неповторимото, за пръв пътното, несъществуващото досега, that has never been before and never after, това, което никога после няма да дойде и никога втори път, това, което няма да се повтори, то е неповторимото, то идва посредством случайността. Случайностите трябва да си ги представите, ми казваше Исус Христос, като някакви капсули, т.е. като някакви небесни трезори, които са пълни с новите възможности, които за вас все още тук са невъзможности. Случайностите са тези, които промъкват знанието от невъзможното в възможното. Случайностите превръщат невъзможностите в възможности.
След това вече Аристотел беше добре прецизирал как от възможността се ражда действителното, как от динамис се ражда енергия, от потенция се ражда актуалитас, от потенциалното действителното. Но това е втората фаза. Първата фаза, в която Аристотел не можеше да познае, защото старото знание изключваше случайностите, бягаше от тях. Индетерминизма, свободата на Вселената го плашеше, тя му беше непозната, тя е свързана с стохастиката, случайностите, с безкрайността, но тъкмо тук се надява, тъкмо тук и действа Исус Христос. Запомнете тази негова формула. Не се надявайте, аз няма да дойда за надяващите, защото аз ще дойда ненадейно. Не за очакването, за очакващите ме. Аз ще дойда неочаквано. Аз ще дойда като това, за което... Защо? Ами за да дойде, той трябва да ни донесе за пръв пътното, новото, неповторимото. Следователно, той не трябва да дойде от това, което знаем. А ние може да се надяваме само на това, което вече знаем. Значи, завещанието на новият Христос, който е Христос, темпорален Христос, Христос е Бог на времето, първият Бог на времето, за разлика от гръцките богове, които бяха богове на пространството. Запомнете веднъж, че пространството е интелектуално, то е осеяно от форми, а времето, темпоралността, времето е, то носи динамиката, енергията, там се намират световната воля, световната интуиция, световната креативна сила, наречена фантазията. Левият ни мозък е построен предимно, устроен от форми, които са интелектуални форми, и от числата. Числата, които са квинтесенциите на формите. Те са обаче форми са статични, без динамика. И не само не са статични, без динамика, те не са живи. Импулсът, огънят, който възпламенява интелектуалните форми в лявото ни полукълбо, в левия мозък, идва от огънят, който се носи от дясното полукълбо. Как мислите, случайно ли е това, че днес цялото образование е изместено от дясното в лявото полукълбо? Защо случайно ли е това, че размишлението и мисленето се го замениха с изчислението? Значи размишлението, сега това са много големи въпроси и затова може би тук трябва да се... Най-после трябва да почнат да се печатат моите дидактични произведения за New System of Learning, нова система на обучение, нова система на образование, която трябва да върне деградиралото човечество. Аджеба, защо деградираме? Ами защото се съгласяваме да заменим мисленето със знание, а знанието с изчисление. Значи това е една тройна деградация. Какво беше мисленето? Вижте, какво е знанието? Знанието вече веднъж създаденото. Сега, кога може да почнем да изчисляваме? Ами когато вече имаме нещо дадено. За да се появи като дадено, то трябва да дойде от недаденото. Трябва да имаме нещо известно, за да може да съставим уравнение. Уравнението се съставя между известното и неизвестното. Не може само между неизвестни. Размишлението или мисленето, не говорим за размишлението като частен случай, мисленето изобщо и размишлението има космическата функция да премества части от недаденото в даденото, от неизвестното в известното, от несъществуващото до сега в съществуващото. Мисълта е космическата функция, космическият артикулационен механизъм, чрез който от нищото част от нищото се превръща в битие. Част от недаденото се преобразува в дадено, от неизвестното в известното. Затова to be on the boundary between known and unknown, да бъдем на границата, това ни учи Исус Христос, темпоралният Исус, който не е картина от миналото, а вълна на значение, което идва от бъдещето. Той ни учи да живеем на границата между известното и неизвестното, на границата между познатото и непознатото, между бъдбитието и нищото, за да можем там да имитираме функцията на мисленето, да се изучаваме. Да мислим означава той е ражда на това, равносилно на творчеството. Това размишление, без което не би било възможно знание. А какво означава знанието? Веднъж размишлението изтръгнало екстракт от нищото и го сложило в битието, то вече
може да бъде опознато и се превръща в знание, а знанието вече може да се подложи на повторение, на репетицио и на изчисление. Е, забележете, тогава, когато съвременните университети в Стенфорд или в Йел или в Нью-Йорк университи, в най-големите им университети, примерно в щатите, а и в други страни, англосаксонски, те са сянка на щатите, те повтарят едно и също нещо. Universe is not in the mind. Универсумът не е ум, не е някакъв умствен, мисловен механизъм. Universe is computer, е компютър. Тоест, лъжат, че Вселената е компютър. Тоест, заменят навсякъде мисленето с изчислението. Е, как може да се изчислява това, което още го няма? Може да изчисляваш това, което вече го има. Ама за да го има, то трябва да се създаде. А за да се създаде, преди това трябва да участва актът на мисленето. Разбирате ли престъпността? Обучават се поколения наред от милиони и милиарди индивиди, млади младежи, момчета и стават млади мъже и учени с големи способности, които тръгват от напълно фалшиви предпоставки. Те искат да игнорират мисленето. Искат да игнорират и само знанието, което е репетативното знание, повторимото знание. И затова Сатаната им е подарил само memoria mundi. Компютрите имат голяма памет, движат се с голяма скорост и, както казваше, се подиграваше даже Стивен Хокинг, the faster we thinking, the less we understand. Колкото по-бързо мислим, толкова имитирайки компютрите, толкова по-малко ще разбираме. Ами ти нямаш време да разбираш при тези големи скорости. Компютрите не ни учат да модулираме скоростите. Те ни засипват с потоки от информация, които пак същия Хокинг беше изчислил, че 0,04 стотни не е от информацията не е траш. Тоест, по-малко от 1% е информацията е нужна. Цялата тая, тоест, с една дума, това е деградацията, за която съм говорил много пъти, че от размишлението сме спаднали до знанието, а от знанието сме паднали още долу до информацията. Информацията не е знание. Информацията ни сочи къде да потънем и да започнем да изучаваме дадено знание. Никой няма време да знае, ние сме засипани от потока на информация. Въобще, това са, нали, това са малките деградации, а всъщност много големи. Въпросът е там, че системата на обучение е абсолютно погрешна. И всъщност многообхватна е темата. Аз много се амбицирах в последните дни, защото видях един от, може би, единствения ерудиран не само с старинни цитати на духовни или псевдодуховни автори, но един така по-образован писател, който, мисля за голямо съжаление, се води и писател езотерик. В портал 12 видях господин Христо Нанев, който е образован и мисля, че талантлив писател, който обаче лансира една теза, която ми се стори. Ако не е изиграна театрално изкуствено, а спонтанно произведение на неговия ум, той възобнови една всъщност стара тема от средновековието още за темата за глупостта. С една дума, глупостта е виновна за съвременното деградиране, падение и самоунищожение на човечеството, че глупостта е тази, която всъщност довежда човечеството до това състояние, че то скоро, всъщност, нали, знаете, скоро ще бъдат или хиборгизирани, или ще бъдем, въобще няма. Съвременното поведение на дигиталната система спрямо човечеството и на космическите зли майстори са да направят невъзможно човечеството да израства повече от животното. Въпросът е да се спре еволюцията до биологията, по никакъв начин да не се позволява биологията да се прераства в психология, да се пресече преминаването от биологията към съзнанието и безсъзнателното, автоматизирано, животно, свикнало и обичащо програмата си да плюска, да се чука и да предизвиква само екстази, родени от изкуствените елементи на стимулантите. Това животно, без да му се позволява да се издигне до съзнанието, да се мушне в машините, да се киборгизира. Това е задачата. Нали? Известна, проста и ужасна задача на съвременните човешките представители на земното, на космическото зло, които изпълняват дословно каквото им диктуват космическите господари. Исках да кажа, че господин Нанев в страданието си, в печалта си, че човечеството загива, умира, че отива към упадък, той обаче беше подведен от
и от собствения си ум, и от една там фраза, игрова фраза на Волтер, че ние, която е, той пък репетира фразата на Еразъм Ротердамски, възхвала на глупостта, с една дума, че ние живеем в епохата на глупостта и затова живеем в толкова плачевна и самоунищожаваща се и унищожаваща и човечеството епоха. Господин Нанев, цялото ми уважение към вас, искам да кажа, че ако това не е ваше така актьорско майсторство, ако наистина вярвате, че глупостта е толкова важен фактор за изместването на човечеството на страната на злото, заблюбването на човечеството в престъплението, заблюбването на човечеството да се почувства един колективен палач, че човечеството днес живее безрезервно влюбено в злото. То е омаяно, омагиосано от очарованието на интелектуалното зло. Сега ще ви кажа защо. Глупостта, може ли глупостта да бъде толкова изобретателна, че тези сложни ракети за унищожение или за достигане до други планети и космически ракети. Възможно ли е глупостта да бъде толкова изобретателна? Възможно ли е глупостта да изобрети COVID? Възможно ли е глупостта да крие за себе си такава творческа мощ? Се кажете, под глупост разбирам заблудите на човечеството. Пак е слаба дума. Тази недостатъчно радикална категория за глупостта, тя е нещо странично, тя е последица. Истината е, че човечеството е пленено и с радост тича към злото, защото злото днес му обещава много по-големи възможности за развитие на неговите потенции. Потенциите на доброто днес се реализират повече под актуализацията на злото. Ето това е разковничето. Човечеството днес е разбрало, че неговата фантазия много по-лесно се развива, използвайки пороците. Ами, ако искаш да станеш да си престъпник, ти трябва да станеш изобретателен. Ти, за да измислиш, да организираш добре едно престъпление, което да бъде успешно, ами това изисква твърде много ум. Нещо обратно на глупостта. Ами, изобщо, има ли някакво деяние, което е по-сложно, по-изтънчено, което да не изисква намесата на пороците? Ами порокът обещава такова разнообразие. Пороците обещават толкова повече авантюристичност в сравнение с добродетелите. Защо? Това не означава, че авантюрата, ако тръгнем по пътя на добродетелите, ние ще имаме по-малко авантюри. Но достигането до авантюристичността, до сладостта, до нектара, до божествения нектар на авантюристичността на добродетелите е безкрайно по-сложна, безкрайно по-трудна. Защо? Нека да си спомним тук какво значение имаше, сега си спомням в началото на разговора с господин майстор Тончев Николай. Наричам го майстор поради неговата връзка с музиката и това, че е майстор на акордиране на пиана. Той спомена, ще говорим ли, казва, ще споменете ли за стълбата на Яков? И аз си казах, Господи, точно казват руснаците, нали, в десятката. Ами стълбата на Яков показва колко е трудно да се достигне до авантюристичността на добродетелите и колко лесно и колко много по-лесно и предизвикателно достигаме до авантюрите чрез пороците. Защо пороците днес са толкова по-близки до човешкото сърце и до човешкия ум? Ето много просто. Защото пороците... Значи, пътя, движението на пороците е слизането по стъпалата на, кажете, по слизането по стъпалата на вече готовите природни и материални и материалистични закони. И когато слизаме, ние се движим по законите на гравитацията, но употребяваме ли? Много малко сила употребяваме. Значи, ние се движим безкрайно. Пороците ни харесват за това, че те ползват вече те ни подканят да ползваме готовите закономерности. Ние вече нямаме нужда да изграждаме нови. А какво означава стълбата на Яков? Стълбата на Яков, това е стълбата на добродетелите. Значи, ние казваме, пороците това е слизането от върха на планината и от всеки един връх. А добродетелите това е изкачването. А изкачването, ние се изкачваме по стълби или по въжета, или все, нещо, което имитира изкачването. Стъпалата. Въжени или каменни или железни, трябва да строим стъпала. Тогава, ако движението на добродетелите е изкачване по стъпалата на стълбата на добродетели, на всички добродетели, то знаете ли каква е разликата? Финна!
и ужасно жестока. Ако съм успял временно да се отърса от магията на лесното зло, т.е. на лесната фантазия чрез злото, и казвам, чрез пороците, и казвам, не мога ли, дай да се обида пък, и може би и добродетелите притежават такава способност да ме разнообразяват, да ме привеждат в екстаз, и тръгвам. И по някаква случайност съм стигнал до третото стъпало. Искам да се изкача по-високо, защото, нали, това е, аз искам да се изкача по добродетелите, както слизам по каскадата на, по стъпалата на пороците. Само че търся третото стъпало, няма го. Защо? Ами, и тук идва сянката на Яков и ми казва, ами четвъртото стъпало трябва ти да го построиш сам. То го няма. И затова, за да може да се изкачим от третото четвърто стъпало, трябва сами да построим стъпалото. А ако можем да построим четвъртото стъпало, след това трябва да строим петото. Следователно, не още следователно, но защо е толкова трудно? Може би не е толкова трудно, много по-бавно ще се бавим да строим стълбата под добродетелите. Тук се появява най-зловещата пуанта. Ами защото, когато слизаме по стъпалата на пороците, ние слизаме по готовите природни закони, примерно закона на гравитацията. А когато започнем да се изкачваме по стълбата на добродетелите, искаме да построим четвъртото стъпало, петото стъпало, ами ние трябва да изобретим антигравитационния закон, който още го няма. Той не е само буквално обратен. Значи, изкачването по добродетелите изисква създаване на нови духовни закони, които са отрицание на вече съществуващите материални закони. Разбирате ли защо изкачването по стълбата на добродетелите е толкова трудна, толкова сложна, толкова героична и толкова достойна, защото тя изисква творчество, не само някакво механично ново стъпало. Аз няма да изграда четвърто стъпало по законите на гравитацията, защото ще трябва да слизам. По законите на гравитацията ние слизаме по каскадата на пороците, с лекота. А по стълбата на добродетелите ние всеки път трябва да изковаваме ново, да създаваме ново стъпало. Но това стъпало означава, че ние със всеки стъпало ние трябва да изобретяваме нов духовен закон, който трябва да бъде опровержение или поне някакво отрицание на съществуващия материалистичен закон. Разбирате ли огромното очарование и тук в човекът, който е запазил нещо от присъствието на Бога в себе си, който чувства своята космическа знатност, той ще си каже, Господи, ами за да се придвижа нагоре по добродетелите, аз трябва да стана свръхгениален творец, за да мога да създам закономерност, която е вече закономерност на духа, а не закономерност на материята. Много е лесно по пороците. Ние не само ползваме готови закономерности, но ние ставаме и слуги и ние ползваме без да плащаме, макар че плащаме, защото умираме, а умираме, защото живеем според законите на материята. Това трябва да е ясно. Ние умираме според законите на материята, ние не умираме според законите на духа. Никой не е казал, че духът може да умира и че духът е смъртен. Нали? Но съвсем определено всички учени доказват, че материята, именно тя непрекъснато може да се възражда, но трябва да умре. Следователно, ето къде е достоинството, ето къде е гаранцията за нашата космическа знатност, да можем да изграждаме със всяко опита си на нова добродетел, да изграждаме ново стъпало, което означава да създаваме нов закон, закономерност на духа, а който няма да бъде закономерност на материята. И ето сега тук е една от най така показващо колко е силна до днес, колко е успешна победата на космическия сатана до този миг. И защо трябва наистина да започнем да се борим, макар че почти, може би, все още има някаква възможност. Все още има някаква възможност да се възпротивим на това унищожение на човечеството, на това негово използване на неговата психомаса, за да служи за демоничните цели. Ще кажа после как и защо. Но това, което е малко обезкуражаващото, но не толкова тъжното и печалното и грозното е какво? Забележете, цялата страна на познанието днес е обърната от къде? От духът към материята. А цялата страна на психологията е обърната от душата към тялото.
култът към тялото. Душата днес е устремена към тялото, за да служи на тялото. Душата служи на тялото. Духът, вместо да сочи стрелата на познанието, вместо да сочи от материята към духът, сочи от духът към материята. И вземете даже заблуденото така добре ушким прецизирано дърво на кабала. И то е с короната надолу, то е с корените му са горе, а короната на сефиротите сочи надолу. Всичко представлява слизане, падение, слизане надолу. Не става дума и за падението, тя има тесна конотация тази дума. Става дума за това, че ние се движим стрелата на познанието. Ами нали благодарение на познанието ние имаме всичко това, което говорим и за което не говорим. Ами нали най-великият дар, даден чрез греха, защото без погрешност не може да излезем от монотонността на дадена истинност. За да не бъдем истинно импотентни, трябва да грешим, трябва да постоянно да творим нещо ново и ново с рискът на емерджентността, с рискът, без риск ние не можем да вземем от недаденото в дадено. Нали? Да не повтарям пак великата креативна функция на размишлението. Следователно, ако днес стрелата на познанието е обърната от духът към материята и стрелата на психологията и психологическото познание и движение е обърнато от душата към тялото, това означава, че дяволът досега е напълно успял в своята стратегия. Ами това е задачата на материалния демиург на Вселената. Той е обърнал стрелата на познанието вместо от материята към духа. Ами нали завещанието на първите прозрения, великите открития и откровения на когато животното изведнъж се преобразува, маймуната се преобразува в една мислища маймуна, благодарение на това, че е космически импулс на духа, пронизва плътта на животното. Нали, първото прозрение се състоеше в това, че материята трябва да се одухотворява. Стрелата на познанието трябваше да бъде точно обратната от материята към духа. Ами, нали, ако имахме тяло, ние трябваше да създаваме душата. Те малко я създадаха и веднага обърнаха стрелата на психологическото познание от да познаваме повече и повече тялото, култът към тялото, всички тайтъл, всичко такова сочи, тялото, боди арта. Ами, тоест, напълно инвертирано, това е дяволската зловеща инверсия на стрелата на познанието. Познанието трябва да бъде насочено от материята, ако тя е веднъж създадена, значи носи знанието в себе си. Защо да повтаряме и да реплицираме това, което вече имаме в психиката си, като металически модели? Ма вижте цялото божество, цялата карикатура на съвременното поведение на човечеството. Ами толкова, не милиони, милиарди млади умове, абсолютно омагьосени и заблудени, те изпълняват функцията да навлизат все повече и повече в безкрайните разклонения на материята и да използват духът, за да познават материята. Това ли трябваше да бъде стрелата на познанието? Древните казваха обратно, материята трябва да бъде насочена горе към духа. Човечеството все повече и повече започва да харесва опиянението, което му доставя злото в сравнение с опиянението, което му доставя доброто. То вече дотам е стигнало, че злото е склонно да нарича добро. Защото, забележете, хитрата подмяна, която е направил дяволът. Дяволът е подшушнал на човечеството. Това, което наричаш добро, ами то е наслаждението. А това, което наричаш зло, това е страданието. И то е съвсем логично. Никой не обича да го боли. Ние обичаме там, когато болката изчезва, се чувстваме лекокрили. И тук изведнъж се явяват ужасните аргументации, които съвременният човек ги възприема от сатаната и ги възприема и даже ги развива в по-логичен смисъл. И дяволът даже си казва, Господи, ами това същество, то стана по-демонично от мене. Защото човекът казва, ами кой винаги възпира нестихващата жажда за познание, ако не страхливият морал? Ами кой винаги си опитвал да сложи граници на безграничната тенденция към любознателност? Почват моралистите да ни предупреждават. Внимавайте за последиците. Вие изобретявате нещо страшно. И тук самите учени
които са демонизирани от собствената си неукротима жажда да напредват в познанието, казват: какво ни интересуват последиците, когато ние навлизаме дълбоко в тайните на материята? Тук вече Сатаната се изумява и казва: ами от недрата, защото слуша човекът, и който ученият казва: ами кой друг иска да спре от недрата на бликащата лава на мисълта, кой изведнъж иска да я пресуши? Пак страхливият морал. Ами моралът винаги е слагал окови на нашето, на нашата вродена нужда от познание, на нашите способности. Тогава не можем ли да кажем, че етическата забрана е винаги било завист към естетическата дарба? Всички, които не са били достатъчно естетически надарени, те са започнали да зоват на помощ етиката. Не е ли етиката една напълно изкуствена дисциплина, която иска да сложи юзди на разпенения жребец на познанието? Кой има честността да възпре нашия нестихващ и божествен порив към любознателност? И ето как изведнъж добродетелта, която прави, която е неинтересна за душата, и душата се чувства тривиална при добродетелите, изведнъж се казва: ето как ставам все по-интересна на себе си. Казват ми, че това е занимание с злото, че може да се отрази зле на човечеството или да унищожи цели планети. Кой се интересува от планети, когато ние навлизаме в тайните на космоса? И ето тук отново учените са склонни да презират бездарните моралисти, защото те реагират така, понеже нямат естетическите таланти. И така винаги демоничната наука оглавява тичащата към все по-големи и по-големи нарцистични успехи глава на учения. Любопитният порок и откривателският демон се оказват, любознателният порок и креативният демон се оказват не само по-привлекателни, но те звучат като по-голямо космическо обективно добро от субективното добро на човечето, което казва: смирете се над мене, вашите открития ме заплашват с измиране. Ето как ученият, ползвайки някакви дяволски, но напълно логични аргументации, започва да презира моралитета на класическото човечество. Ето затова аз наричам безрезервното влюбване на модерното човечество в злото. Злото прави душата от тривиална интересна. Гонитбата след тайните на злото прави всъщност именно всичко, което до сега на човечеството го е тормозило със своята баналност, и значи той става по-оригинален. Лъжата разкрива тайни на самата истина. Отрицанието става необоримото оръжие на ученият. И той се гордее с това отрицание и започва да нехае, че тази отрицателност разрушава човечеството. Ето как само леко подлъгано от дявола, човечеството само започва да изобретява аргументациите на злото. Това са големите моменти. И тук не можем оправдателната категория глупостта на хората, епохата на глупостта, стават смешни. Не, човечеството се влюбва безрезервно в злото, защото злото му обещава това приближаване до Бога много по-директно, много по-близко, много по-ясно, отколкото класическото миловидно: моли се и се смири. Ами как ще се смири този, в когото вече блика жертва и огъня на огромната познавателна мощ? Огромната дарба, геният на познанието се бори с ангеличният страхлив Бог. Оказва се, че всъщност Бог е импотентен, а демона е креативен. Бог е импотентен, защото той е сътворил, но вече спрял. А креативният демон не може да спре. Той е безкраен. Не че вярвам аз тази аргументация,
Но, влизайки в душата на съвременните сравнително големи учени, аз в момента реминистирам, реставрирам техните чувства, самооправдателната им логика, с която те оправдават и атомните бомби, и невъобразими сложните оръжия, с които, между другото, ще унищожат и човечеството. Ето вижте как. Тогава не стигаме ли до най-страшния извод? Пламъкът на познанието. Прометей, огънят, който Прометей, който носи мисълта. Това е огънят на мисълта, която Прометей дойде и доведе на човечеството. Но то наистина благороден ли беше този дар? Ами тогава метът за забранения плод, за отровния плод, който всъщност даде на човечеството възможност да построи катедралите, самолетите, компютрите и собствената си богоподобна наука, теологията, християнската философия е сътворена от огъня на Прометей и от нахапаният плод от Адам и Ева на ябълката на познанието. Не напразно пишеше, че този тров плод е отровен. Но ето разбира се как борбата между творческия демон и импотентният бог се оказва лежи на страната на творческия демон и накрая модерният учен, заслепен от нарцисизма на собствената си невероятна познавателна и мисловна сила, казва гордо: The freedom of mind precedes the necessity of God. Свободата на духа предшества необходимостта на Бога. Ето тук, а понеже всеки усеща всяко същество човешко, именно, че свободата е по-ценна от необходимостта. Необходимостта е затвор, вериги, а свободата да бъдеш свободен. Но тук се явява едно нещо, което съвременните демонични учени пропускат нарочно или от хитрост, или без да искат. Че свобода, която не умее да се самоограничава, вече не е никаква свобода. Тя ще затъне в хаоса и произвола на собственото си самовлюбване. Те казват: не може на свободата да се налага спирачки, както би казваше Сартър. Свободата е, ние сме осъдени да бъдем свободни. Да, но свободата, която не умееш да ограничава себе си, тя вече не е свобода. Затова и великият Гьоте предупреждаваше: свободен е този, който умее да си слага граници. Защото свободата се превръща в хаос. Но така или иначе, твърди са силни от гледна точка на логиката, аргументациите на съвременните учени демонисти. И затова е толкова страшен съюза между демонизъм, еротизъм и интелектуализъм. Интелектът става демоничен, демона става пък интелектуален, да си обменят субстанциите, и прибавя се и ероса, и ероса става еросът, демонът и интелектът. Това са всъщност тримата демиурзи. И тук се прибавя един вече отново преобръщането на един страшен мит. В началото благороден за човека, а днес станал страшен. Значи в подземието на душата, т.е. в безсъзнателното, което е клетката, бяха затворени звярат, който сега виждаме като звяр на познанието, бяха затворени звяра на свободата, и той се пазеше отгоре от ключарите, бяха духът и интелектът. И духът, т.е. духът на благородството, ангеличният бог и интелектът, от двете страни бяха ключарите и държаха затворен звяра, на познаващия звяр в безсъзнателното на човека. И по едно време, когато изведнъж, влизайки в контакт с затвореният звяр на познанието, отгоре интелекта му казва: ами виж какво, този дух, той е винаги морален, той наистина постоянно слага граници. Не можем ли да, дай ще го затворим от една, аз интелектът и ти звярат, аз ще ти дам интелектуалност, а ти ще ми дадеш своята безгранична мощ и зверство, и ние ще станем, и ние ще затворим в безсъзнателното духът. И ето така се стигна, че ключарите, бившия ключар духът беше затворен в подземието, а интелектът и звярат съюзени, това е демоничният звяр, те започнаха да управляват. И тогава се получи печалната инверсия, че класическите пороци бяха затворени в безсъзнателното на човека. Не убивай, не кради, не лъжи, не се преструвай. А отгоре съзнанието беше морално. Беше изградено от добродетелите.
интелектът, съюзът на интелектът, демонът, еротизмът, интелектуализмът и демонизмът направиха така, че днешното безсъзнателно напъхаха всички добродетели, а горе в съзнанието шефстват всички пороци. Затова днес пороците са новите добродетели, а класически добродетели станаха затворените пороци. Тази инверсия доведе модерното човечество до там, че аз, познавайки много добре модерната нарцистична жажда на интелектуалица да се съревновава с Бога и да изпитва тези 3-4 коварни идеи. God like, God compete, God killing and cosmic ecstasy. Тоест, богоподобие, той чувства. След това, competition с Бог, съревнование с Бога и ако си изравен с него, Бог килинг, богоубийство. Значи богоподобие, богосъстезание, богоубийство и настъпи печалната инверсия, че на местото на Бога застана човекът с познание, въоръжен с познанието. На местото на църквата и религията се появи политиката. На местото на ада дойде труда и беднотията, мизерията. Всички тези инверсии, така патологични за човечеството, но за горделивата тълпа от избранниците на демонични и дяволски интелект, тях това е тяхната гордост. И затова аз казвам: народи, прогледнете! Ако майката природа криеше тайните на науката от вас, това е защото тя искаше да ви предпази от тези злини, защото тайните и удобствата, които ви предлага науките, ще бъдат злините, които ще ви накрая унищожат. Опомнете се, народи! Ако вие се гордеете днес с това, ако науката ви подлъга да се гордеете, че с презрителни усилия успяхте да се измъкнете от щастливото невежество, в което вечната природа ви е отредила, като животни вие бяхте, живеехте в щастливото невежество. Днес демоничната наука ви кара да заживеете, да се освободите от щастливото невежество с едно горделиво и горделиво стремление. Тогава аз ви казвам: о, хората се раждат леко зли и те щяха да бъдат още по-нещастни, ако се раждаха образовани. О, науко, свещена наука, възвишена наука на простодушните, пардон, не наука, науката на гордите. О, нравственост, ти свещена наука на простодушните. Толкова ли трябваше усилия да прилагаме, за да станеш позната? Не са ли вложени твоите принципи в сърцето на всеки го от нас? Защо бяха нужни толкова много усилия и толкова много образование? Струваше ли си да продавате живота си и силата си за толкова много образователност, която всъщност ви доведе до тържественото ви самоубийство? Помнете, че когато майката природа искаше да пазеше от вас и криеше тайните на науката, тя искаше да ви спаси от злините, към които тези тайни ви водят.